по подобие на срещата от 19 часа, която гледа. Но котен резултат за Ангола, ако успее да удържи равенство. Защо да не победи, особено с тези контрадействия. Но казах, червено-черните ще продължат с атаката. Интересно подава. Нова атака за Алжир. В завършващата фаза не бе проявена в матча срещу Ангола. Разбира се, матч с нещо се случва отвъд 90-те минути, което да промени крайния изход. Атака обаче в бяло и зелено. Проблеми в дефанзивен план и още една контратака.